Здравейте! Излязох да се поразходя. Всъщност, ви знаете, че в този ден аз имам работа точно около тази градина, която се намира до голямото езеро. И днес не е толкова студено и реших да се поразходя след работа. Ще ви покажа как бягат хората. Явно са си някаква групичка за спортуване. Излезли се да побягат в градината. Пълно с бягащи хора и си мисля, замислям си се, колко заседнал живот водиме всъщност, макар че пътуваме, ходи на уроци, вървя от спирка до спирка, от спирката до вкъщи, но в същото време не спортуваме по този начин, както примерно тези хора правят. Днеска е ден на бягането или какво, днеска е пълно с хора, които бягат. Ето тези, може би направиха обиколка или са някаква друга група, която също се занимава с бягане. Право на хората. Спортуват. Явно това трябва да ми каже нещо и да ми напомни, че ние трябва не само да вървиме бавничко, но трябва и да спортуваме. С Ели си говорихме как всъщност, може би това е за нашето семейство да се отнася. Не знам вие какво ще кажете за себе си лично. Спортувате ли? С какви спортове се занимавате? Колко крачки правите на ден? Ходите ли много пеша? Но ние като че ли нямаме такава култура в нашето семейство. Още от едно време да се занимаваме със спорт. Ето още един човек бягащ. Разхождат един голден. Той ходи много прилично, не като нашия Миро да се дърпа. Бягащите отново. Това е друга група. Не, просто днеска мисля да съм научила дена на бягащите. Все пак да не си тръгна без някой кадър от езерото. Природата е спяща. Все още е спяща. Но малко остана. Февруари вече започна и колко му е март, като дойде, ще започнат вече да се събуждат всички треви и цветя и дървета. Това е също нещо интересно. Може би собственоръчно направено, не зная. Но ето, ви ще кажете. Картинг или как? Една доста закръглена сврака. Дали защото заради студа така си е направила пирушинката или пък си хапва здраво. Забелязала съм, че свраките ядат от гранулите за котки, където има сложени места и може би това им действа да напълняват. Прибрах се вече вкъщи и реших да направя една содя напитка днеска. Няколко дена не правих хляб. Бяхме на ориз. Бяхме на ориз, който може би го видяхте в лайфа, мисля, че беше, ви го показах. Това е нурунджи, препечен сварен ориз, който може много бързо да се направи. Решихме по-диетично да се храним тук известно време. Време е за пречистване в края на зимата, на пречистване на организма, за по-леко хранене. И сега съм решила да направя една содя напитка, обаче не съвсем обикновена. Ще ползвам по-голямата част брашно да бъде безглутеново брашно. Тук имам една такава смес, в която има брашно от елда, брашно от царевица малко е добавено. Също има тапиока, не много, също добавено, по различни проценти. Също има и от пълнозърнесто рис брашно, доколкото така бързо ги прочитам. Но най-вече, нали, преобладава брашното от елда. Аз също съм приготвила да прибавя малко пълнозърнещо брашно, защото смятам, че това няма да ми е съвсем изцяло нужното брашно като количество. Малко повече ще ми трябва от това. Няма да бъде 100% безглутенова питката, но ще бъде така с по-голяма процентност безглутеново брашно и пълнозърнещо брашно. Замислила съм и други безглутенови съвсем хлебчета да направя по-нататъка. Това ще бъде като някаква така поредица в още по-здравословен начин на готвене и хранене от това, което обикновено е в канала ни, защото, нали, ви казах малко,
Решихме, че е време за прочистване в края на зимата. И така, рецептата е съвсем обикновена. Ние бяхме правили по тая рецепта питка содена, с газирана вода, с хлебна сода, с бак пулвер малко. Трябва да се сложи, разбира се, и олио, и оцет малко, сол, разбира се, и малко захар. Аз ще сложа от тая тръстиковата захар. Приготвила съм си и 2 шишенца по 300 мл газирана вода, защото смятам да я направя по-големичка. Рецептата е за 300 мл само, но аз ще я направя в двойна доза. И така, започвам. Първо ще пресея безглутеновата смес и вече ще добавя колкото е нужно отгоре от пълнозърнестото брашно, че да може да преобладава все пак безглутеново брашно. По принцип, за рецептата трябва 2 чаши, за 300 мл газирана вода, 2 чайни чаши брашно. А сега ще сложа 4 чайни чаши брашно и да видим колко всъщност има безглутеново брашно. Оказаха се точно 4 чайни чаши брашно, даже малко повече тук дойде, което означава, че изцяло ми стига, но тогава, ако има нужда, при месенето ще добавим от пълнозърнестото. Ще сложа кафяна лъжичка сол. Би трябвало да бъдат 2 кафени лъжички за удвоена доза, но аз смятам да се спра до тук с солта и също и с захарта. Тя също е написана да бъде кафяна лъжичка за половината доза от това, което направих. Аз ще сложа кафяна лъжичка за удвоената доза. Смятам, че това ще е достатъчно. Пък ще видим резултата, какъв ще бъде в крайна сметка. Тук трябва да се сложи и останалите сухи съставки, които са хлебна сода и бак пулвер. Хлебна сода, също една кафяна лъжичка. Моята е малко по-голяма от нормално. Смятам, че ако сложа от тази и ако я сравня с тази, която е толкова дълбока, може би я направо като двойна. Заради това ще сложа просто една лъжичка от тази. И смятам, че ще бъде достатъчно като количество. Вече ми свършва българската хлебна сода и ще трябва да се потърсим тук някаква подходяща. Тази беше еко. Ето това е хлебната сода. Не беше съвсем пълна лъжичка, малко още ще добавя. И трябва да сложа и също толкова количество от бейкинг паудър, както е, или бак пулвера. Това е с сухите съставки. От тук нататък вече трябва да слагам от мокрите съставки. Това ще бъдат вода, олио и оцет. Една ступена лъжица оцет. И 5 ступени лъжици олио. И останалото са вече 2 шишенца по 300 мл газирана вода. Мисля си, че ще трябва да се добави още брашно определено, дали защото това е безглутеново и... Но ще видим. Имам готовност, има още малко даже от безглутеновото брашно, а също има и пълнозърнесто брашно. Питката е пълен експеримент, защото това е рецепта за нормално брашно, дори за бяло брашно, бих казала, защото аз
такъв вариант я бях гледала и я правихме в такъв вариант. А сега е съвсем импровизация. Обикновено, когато се правят хлябове с безглутеново брашно, то не може да се събира така. И винаги правят хлябовете, виждам, в кексова форма. Но аз ще прибавя сега и от обикновеното брашно, което е пълно зърнесто, и смятам, че ще се събере във вид напитка. Ще добавя и това, което ми е останало. И вече ще продължа с пълнозърнестото брашно, което явно ще бъде нужно за случая за такава една питка, която е от безглутенови брашна. Да видим какво ще се получи. Него няма да го пресявам, защото това ми е доста грубо. Без пълнозърнесто брашно. Би трябвало да се оформи някаква питка. След като я оформя, ще ви я покажа. Успя да се оформя във вид на нормално тесто. Сега трябва да преседи някъде около 20-30 минути. И след това в сгорещена фурничка трябва да се сложи да се пече. Сега го оставям тестото да си поседи и после вече ще го мятам да се пече. Докато изчаквах тестото, имах сварен предварително на худ и направих хумус. Не съвсем пълната рецепта, както трябва да е, защото в хумуса трябва да се сложи и тахан, но ние, въпреки че имаме тахан, предпочитаме да го едем отделно. Всички останали неща, като зехтин, лимон, сложих чесън също и сол и добавих и вода, защото нашия блендер не може да разбива прекалено гъста маса, ако има от някакво пюре. И вижте колко излезе. Бях сложила 2 чайни чаши на худ. Почти 2 буркана, този не е пълен съвсем догоре. И сега ще продължа с тестото, вече то достатъчно си отпочина. Пуснала съм фурничката да се загрее. И ще сложа питката в тавичка. Приготвих и хартия. Да видим какво ще стане от нашата безглутенова, полубезглутенова питка. Може би трябва да я разтела, защото все пак тези брашна са по-влажни, повече съдържат влага в себе си. Не се надува обикновено толкова много питка или хляб от безглутеново брашно. И да видим какво ще се получи. Няма да слагам отгоре семена, за да не натежават допълнително. Само мъничко ще го надупча с една виличка. И отива в фурната. Към питката и към хумуса, който вече съм направила, трябва да има и едно ядене, иначе няма как. Затова съм накиснала отново от тези соеви гранули, тъй като съм показвала каква е подготовката им, за да могат да се готвят, няма да го правя пак. Просто ще ви кажа каква ми е идеята този път как да ги направя. И ще ви покажа по-малко от процеса на правенето и крайния резултат. Купила съм връзка лук от този корейски дебел лук, който прилича на прас, но е с вкус на зелен лук. И смятам да употребя по-голяма част от зелените пера и да сложа малко и от бялата част на някои от стръковете. И да направя нещо като яхния с соеви гранули, които ще заместят месото. И малко ще бъде като пролетно ядене до някъде. Нали, знаете, прави се подобен вид ядене. И в Корея го има, нарича се юккеджанг, слагат се и някои други треви вътре.
но като главна съставка е зеления лук и телешко месо. Ние ще ползваме соевите гранули и зеленият лук. Предполагам, че на едно такова ястие най-добре ще му върви джоджен за подправка. Това съм решила да сложа за подправка. Ще ползвам също и доматено пюре, червен пипер, черен пипер и олио, разбира се. Ще ви го покажа по време на готвенето и в крайен резултат как изглежда. Сега питката се пече, дано да не се изложа с нея, защото това е абсолютно първи опит с такъв подбор на брашна. Поне да става за ядене ще е добре. Ще видим накрая как ще бъде. Лука го режа ето на такива парченца. По този начин се реже за юкеджан. Това корейско ястие, пролетно, подобно на това, което аз правя в момента. Не знам това дали ще ви е от полза, защото в България вие нямате такъв лук. Но, примерно, ако решите да го правите с прас, може би, аз разрязвам стеблото на 4, за да може да се получат такива парченца, хем дългички, но не и прекалено дълги и не много дебели. Ако се прави с зелен лук, ще е още по-удобно, защото тогава те са тънки стебълцата и може направо да се режат на малки продълговати парченца. Да не бъдат съвсем ситни, да не са кръглички. Ако има някакво значение, разбира се, че може и в някакви други форми да се нареже. Не знам дали ще ме стигне лука, който изчистих. До тук толкова се е събрал в тигана. Но той, когато се задуши, изчезва, смалява се. Мисля, че може би ще поизчисти още малко лук. Ще нареже и перата. И вече на печката предполагам, че ще пусна отново още няколко кадъра, докъде и как го правя. Ето е питката. Отдолу се изпекла, отгоре също, но още не знам как е вътре. Доста е гореща и още не смея да я разчупвам или режа. Малко трябва да поизчакам и ще разберем как е станала и вътре. Успях да разчупя питката и смятам, че се е изпекла много добре. За наличието на толкова много безглутенови брашна, мога да кажа, че почти 70% е безглутенова и с малко присъствие на пълнозърнесто пшенично брашно. Сега ще я кусам да видя как е, защото освен това, че се е изпекла, съвсем виждате е като нормална питка. Ето тези по-малките парченца ще пробвам да видя как е на вкус. Много приятен вкус. На мен ми идва лекичко солена. Погледнах да видя брашното, дали има сол в него. Няма в тази смес. Но тъй като аз сложих една кафяна лъжичка, може би сме свикнали вече да ядем хляба доста безсолен, за това количество продукти тази кафяна лъжичка на мен ми е малко много. На границата просто бих предпочела да не усещам тая соленина, но е много вкусен. Много добре се получи и значи може да се прави по този начин хляб, който да е примерно 70% безглутено. Виждате, че е доста тъмен. Това се получава от брашното от елда. То обикновено е тъмно.
Много е вкусна.